Пътната полиция глоби 8 шофьори, които возят децата си без обезопасителни системи в Шуменско. По време на едноседмичната операция полицейските екипи са проверили 877 моторни превозни средства, сред които и 14 мотористи. 179 са установените нарушения, санкционираните за неизползване на колани са 146 шофьори. Били са глобени 23 пътници на предните седалки и 10 на задните седалки. За липса или неизползване използването на обезопасителни системи в автомобилите, в които са се возили деца, са санкционирани 8 водачи. За такива нарушения законът предвижда глоба в размер на 50 лева. На шофьорите се отнемат и 6 контролни точки, ако са без предпазен колан. По време на акцията са били установени и два мотопеда, които нямат регистрация по надлежния ред. Образувани са бързи производства. Проверките бяха част от специализираната операция RoadPoll за контрол по използването на обезопасителни колани, каски и системи за сигурност на деца.